Здравейте! За последните 2 години ръстът на биометричния сектор е 21-22% годишно, а според прогнози на водещи агенции в света през следващите 5 до 7 години този ръст ще бъде между 42 до 47 на 100. Всяка трета болница в Европа вече е с биометричен контрол на достъпа. Към настоящия момент много фирми от различни сфери на икономиката се възползват от тази технология. Например, заводи с голям брой служители, които трябва да бъдат контролирани както за работното време, така и за достъпа им до отделните помещения, като административни сгради с интензивен поток от хора. Все повече банки се обръщат към биометричните технологии като решение на проблемите със сигурността. През следващите години навлизането на биометричните данни като метод за идентификация ще се задвижва от тенденцията в цифровата еволюция като безконтактните плащания, например. Сега в бизнес линия ви предлагам да погледнем в бъдещето с изпълнителния директор на българската фирма Биодит Юлиан Софрониев, с когото разговарях по-рано днес. Господин Софрониев, системите за контрол на достъпа чрез биометрични данни навлизат все повече около нас. Това е индустрия за милиарди долари. Как една българска компания достигна до този пазар? Интересен въпрос. Започнах да мисля и да се занимавам с биометрия повече от 10 на години. Първите стъпки направих в Испания, заедно с мои партньори. Там се и роди идеята за Биодит като компания. Стартирахме преди 8 години в Испания, в град Валенсия. Първите стъпки в развойната дейност направихме там. Събрахме един много голям екип и за моя радост водещ на този екип дори в Испания беше български инженер. Той отговаряше за R&D департмента ни. Българин, дълги години живееше в чужбина, но беше българин. Невероятен специалист. След 3 години развойна дейност в Испания, когато решихме, че е време да комерциализираме нашите продукти и да излеземе да продаваме на пазарите, взехме решение. Аз си купих дяловете на моите партньори и преместих изцяло дейността на компанията в България. Разбира се, имаме най-ниските данъци в Европа, изключителни инженерни специалисти, както софтуерни, така и хардуерни. Предимствата, които можех да взема при производство и развитие на тази дейност в България, бяха значителни спрямо Испания. Това и беше основната причина през 2013 година да преместя повечето от операциите на Биодит в България и да стартираме почти изцяло наново дейността на фирмата тук. Наистина Биодит се насочи в една много иновативна сфера, но винаги моята нагласа при правене на бизнес е била да търсиме ниши без конкуренция, да търсиме някаква нова ниша, където може да започнем от началото, където риска е много голям за всяка стартираща компания, но ако успеем с това, с което се захващаме, резултатите ще бъдат страхотни. Това беше и причината да се насочиме към биометрията. Сметнахме, че една от следващите тенденции в технологиите и в цялата индустрия, които ще имат изключително огромен растеж в следващите 20-30 до 40-50 години. Всяко нещо свързано с ежедневието ни, въпрос на време на 2-3-5 години е да бъде заместено от биометрия. Ключове, кодове, пароли, достъпи до банки, до коли, до къщите ни, ще изхвърлиме пластиките, ще изхвърлиме ключовете. Неизбежна технологична революция. Добре, нека да кажем за нашите зрители какво представлява технологията контрол на достъпа чрез биометрия, която вие произвеждате. Много е важно да се отбележи какво точно е биометрията, тъй като хората не само в България и в Европа все още не са запознати точно с материята. Биометрията е нещо, което не трябва да ги плаши, точно обратното. Те трябва да се чувстват сигурни с нея. Технологията работи последния начин. Нашите сензори взимат между 70 и 80 точки от патърна на фингърпринт, на нашия пръстов отпечатък. Чрез математически алгоритъм те генерират 16-тичен код, който е всеки път различен за всеки от нас. Тоест във всяка система, където бъде запазена моята биометрия, няма да седи моето име, дали съм мъж, жена, пол, раса, религия, а ще седи този 16-тичен код. Той е уникален за всеки един от нас и не може да бъде възпроизведен в обратен ред. По никакъв начин хората не трябва да се притесняват, че някой може да злоупотреби с тяхната биометрия. Това не е имидж, както заснемат пръстовите ни отпечатъци по време на когато си правим международни паспорти или лични карти. Там се извършва физическо заснемане на пръстите. В нашия случай това е чиста математика и код, т.е. хората не би трябвало да се притесняват. Да, но имаше все пак едно притеснение, когато се започна да се говори за влизане в болница, за взимане на лекарства от аптека и така нататък. Този пръстов идентификатор, хората все още не го разбраха. Искам първо да изкажа адмирации към правителството и най-вече към здравния министър да направи толкова голяма крачка. Това е едно от гениалните решения на
последните 2-3 правителства, погледнато от моя гледна точка, като човек, който се интересува от технологии. Адмирации за Министерство, адмирации за Здравната каса. Това беше огромна крачка, която се направи и за мен е изключително правилна. Пак се връщаме на непознаването от страна на хората на технологията. Техните притеснения, че когато бъдат регистрирани в болницата, чрез техните пръстови отпечатъци или отидат в аптеката да си вземат рецептата и лекарства, че някой в системата може да злоупотреби с тези данни, са напълно безпочвени и неоснователни. По-голямо притеснение биха трябвали да имат до преди 6-7 месеца, когато за да се регистрират в болницата, тяхните лични карти бяха сканирани през един четец и буквално всеки администратор в болницата имаше достъп до личната карта на всеки един от нас. Това е огромен проблем и мен лично би ме притеснил, че всеки в болницата може да разполага с всичките ми данни. В случая с биометрията всички трябва да се чувстват спокойни, но наистина тук медиите, политиците, правителството трябва да информират хората и да се говори повече за това нещо. Те трябва да се чувстват спокойни и да нямат никакви притеснения. Добре, къде основно вашите продукти могат да се използват в бита? Защото това, за което вие говорите, е бъдещето, но то вече е тук. Може би някои от хората знаят, че някои от съвременните мобилни телефони се отключват с пръстов отпечатък, но какво другаде може да се приложи? Приложението на биометрията в днешни дни вече е масово. Нашата фирма разработва решения за различни индустрии. Ще дам няколко примера. Примерно в ежедневието ние бяхме първите в Европа, които разработихме биометрична система за защита на автомобилите от кражба. Стартирахме пилотния проект в България 2014 година и вече огромен брой автомобили в България се движат с сензори за пръстов отпечатък като протекция срещу кражба на тези автомобили. Системата работи по начин, че никой не може да стартира двигателен автомобил без да се верифицира правилно в системата. Имаме масово използване на системите с биометрия в офиси. Всеки втори вече предприемач или голяма фирма предпочита да интегрира подобна система не само за контрол на достъп, но и за контрол на работното време. Десетки предприятия има в България, които вече работят с нашата система по отношение контрол на работно време, изчисление на заплатите и това са, за съжаление, ще кажа, предимно чуждестранни предприятия, които виждат ползите, които са готови да инвестират в подобна технология. Като казвам инвестират, това не означава, че трябва да се ангажират с някаква голяма сума или средства, за да направят подобна технология, работима в тяхното предприятие, защото ако вземем за пример предприятие с 2000 служители, което има стандартна картова система за контрол на достъп и трябва да бъдат закупени 2000 карти, които често се сменят, подменят, да не говорим, че служителите може да си ги подменят помежду си и да злоупотребят, инвестицията в една биометрична система дори би излязла по-евтина. Добре, вие казвате за бизнеса, а за бита къде е приложението? Да кажем, искам да си го монтирам това в вратата вкъщи. Все още няма масови системи за бита, може би ние пак ще бъдем иноватори. В нашата компания в момента разработваме изцяло в България развойната дейност, иновативно устройство, което да бъде масово приложимо за бита. За вашата врата на апартамент, за моята врата на апартамент, всеки да може да си го купи от ритейл магазина, да си го инсталира в къщи и в рамките на 2-3 минути да изхвърли всички ключове, да изхвърли старите ключалки или кодове и да може да има на външната врата на апартамента подобен девайс, който да може да го използва 24 часа в денонощието с най-голямо ниво на сигурност. Добре, но както казвате вие, това всичко се случва сега, но в България все още този пазар е ограничен. Вашата фирма може да задоволи, да кажем, пазара в България за седмица, 2 месец максимум, примерно. Тогава къде насочвате вашето усилие? 95% от нашите усилия в комерциализацията на продуктите ни са насочени към Европа и най-вече към развиващите се пазари. Много хора се очудват защо развиващите се пазари, защо не е Америка и Азия. Давам пример, в Европа има много тежки регулации по отношение не само на биометрията и на много други иновативни технологии. Това може би е една от основните причини в Европа технологично да се развиваме много бавно и да изоставаме след Северна Америка, специално US и след Азия. В развиващи държави като Африка или Азия няма такива регулации. Там в момента биометрията е почти навсякъде. Всяка втора банка влага биометрия за техните клиенти. В Африка, по мои данни, мисля, че вече 6 правителства направиха биометричен волтинг, гласуваха за парламент или президент чрез биометрия с пръстови отпечатъци, изхвърлиха бюлетини, изхвърлиха всичко. В Индия над вече 1 милиард и 200 милиона души имат биометрични данни, нямат лични карти, достъп им до здравната система, до пенсионната система, заплащането им до абсолютно всички услуги в държавата се извършват вече чрез биометрия. И държавата работи много по-добре, по-функционално. Пак казвам, те имат предимство на липсата на тежките европейски регулации за всяко едно нещо.
Добре, как една българска фирма, която казвате вие иска да бъде един от технологичните лидери не само в Европа, но и в света, намира своята ниша? Вие казахте, че търсите иновативни решения и трябва да сте първи, но това се случва с хора. Да, наистина се случва с хора. Екипа, който стартира целият проект BioDeed в Испания, беше от 27 човека инженери. В момента в България успяхме да привлечем едни от водещите професори от технологичните университети София и Пловдив. 6 човека вече имаме R&D екип в България. Изключителни специалисти, благодарение на които ние успяваме да продължиме с тази иновативна дейност, която имаме. Тук е много важно да кажа, че BioDeed спечели 2 награди. Първата е за Best Product Innovative Technology 2010 година. Става въпрос за първия биометричен Access Control продукт в целия свят, който работи с wireless комуникация. Все още ние се стараем, когато работим в сферата на биометрията, да не правим конвенционални продукти, все още търсим иновативна ниша, където да нямаме конкуренция. Такива са примерите с устройството за коли, което дадах, което бяхме първите в Европа, което разработихме и пуснахме на пазара. Същия и пример с системата ни за контрол на достъп, която е първата в света с wireless комуникация. Винаги си намираме ниша, където все още няма конкуренция, където да можем да продаваме първи нашите продукти. Когато вие отидете в чужбина, казвате, че често обменяте опит с ваши колеги, как гледате на България? Защото от една страна България винаги е представена като една от периферните страни в Европейския съюз, от друга страна знаем, че IT секторът в България е на световно ниво. Това противоречие как го обяснявате? Ще дам един нагледен пример. Вчера се върнах от Лондон. Бяхме участници в една от най-голямите конференции за биометрия в света, Biometrics 2016. Там се видяхме както с много колеги от сферата на биометрията и други компании от различни държави, така и с много инвеститори. В момента биометрията е много интересна за инвестиционните компании, за голямите венчър фондове. Имаше огромен брой инвеститори, които говореха с всички компании и си търсеха следващия Facebook или Apple. Притеснението, което видях и изразиха голяма част от тях, когато разбраха кои сме, откъде сме, много харесаха какво правиме, че сме иновативни на пазара, но когато стана въпрос, че компанията е българска, че ние работиме, развиваме се, технологията ни е в България, R&D-то ни е в България, интелектуалната собственост, те изказаха така притеснение, че трудно биха инвестирали в подобна компания от гледна точка на риска, че сме в Източна Европа, политически риск, дадаха съвети да се регистрираме в UK, в Люксембург, в Малта, само и само за да имат така конфиденс, спокойствие да инвестират в подобна компания. Тук е нещото, което бих посъветвал политиците да работят повече, да дадат спокойствие на бизнеса, да може би да помислят за едно по-бързо влизане в еврозоната. Това ще даде спокойствие на голямите компании от гледна точка на голями инвестиции в България. Как гледате тогава държавата през последните години направи някои стъпки в това отношение, им предвид различни стартъпи, София Тех Парк, други индустриални зони, които се развиват и те концентрират интереса на западните инвеститори, не само западните, чуждестранни инвеститори, които имат възможности да дойдат в България и да развиват съвременните технологии? Това е страхотно, което се прави през последните години. То е видимо и за компаниите, и за големите инвеститори в чужбина. В България се организира, изгради се една среда от инвеститори в ранен етап компании и стартъпи. Ще дам примери, аз знам компании от Норвегия, от Русия, от Украйна, от Литва, които дойдоха да работят и да стартират техния бизнес в България, точно поради причината, че в България се създава такава среда. По мои данни в момента ние сме единствените в Източна Европа с подобна инвестиционна среда за стартъпи и трябва максимално да се ангажираме с това, максимално и политиците и бизнеса да се ангажират. Това ще даде изключително добавена стойност за бизнеса и за всички нови компании, които биха искали да стартират бизнес в България. Можем ли да кажем, че България може да се превърне в следващите 10-15 години в технологичен лидер в Югоизточна Европа, да кажем, и на континента изобщо? Абсолютно, имаме всички предпоставки, но пак трябва да се работи усърдно в тази посока. И от страна на бизнес, и от страна на политиците. Имаме всички предпоставки, няма нещо, което в момента да пречи и да спъва, нужно е да бъдем малко проактивни в това нещо. Последен въпрос на нашия разговор. Когато ни гледа някой млад човек в момента, има една добра идея, какво бихте го посъветвали? Би го посъветвал да гони идеята до край, да не спре. В момента света се развива по-бързо, отколкото всички ние може да си представиме. Ако в 80-те години най-добре беше да имаш идея, в момента не само трябва да имаш идеи и да бъдеш пръв. Трябва да имат идеи и да бързат да ги реализират, без да се притесняват от каквото и да е. Благодаря ви за този разговор. Благодаря аз.